Здрасти, Пано. О, миличък. Той не знае още. Той не знае, да. Той не знае. Пано, кой е тук? Виж какво имаме тук. Виж кой е тук, ела. Ела тук, виж как. Това е Ая. Това е Ая. Пано. Не си сигурен какво става. Не знаем какво става, да. Не знаем какво става. Не знаем. Да, Пано. Това е Ая. Прибираме. Ти си я прибери. За да мога да снимам. Можеш ли да я дигнеш? Да. Айде, прибери се. Ая се прибира вкъщи. Ая. Ая. Пано, това е ли? Това е Ая.